Боби? Имало едно време, всъщност не било толкова отдавна, дори било съвсем скоро, само преди няколко години. И така, в един малък град имало една красива и голяма къща. В нея имало много стаи, всичките били пълни с играчки. Кукли, мечета, коли, камиони и какво ли още не е. Но нямало кой да играе с тях. Стояли си играчките, чисти и подредени и много, ама наистина много скучаят. И тогава започнали да излизат майки и татко си и да водят децата си в чудната къща. Сигурно си мислите, че децата, като видели играчките, се зарадвали. Не, нищо такова не се случило. Децата били толкова малко оплашени, че само стояли до прозорците и тихичко плачели. Това се повтори на следващия ден и на по-следващия. На празни играчките викали децата пред себе си, а възрастните, които също живеели в къщата на детството, ги носили на ръце и ги превръщали в много обичи. Един ден чудото станало. Едно по едно децата изтривали сълзите, усмихвали се, отивали в кухлените кътове. Техните бабади ръчички пипали навсякъде, отваряли всички шкафове. И децата намерили коничките, моливите, мишките. Всеки ден получавали по една нова история за чудния свят с мисяки. Ставало все по-интересно и интересно. Скоро децата започнали с отведели с нетърпение и колкото и странно да звучи, вечер, когато майките и татко се идвали, за да ги отведат вкъщи, те не искали да се тръгват. В игри, песни и забавления минавало времето и неусетно децата пораствали. Как продължава приказката? Това още никой не знае. Заедно с вас написахме първата част, наречена детство. И преди да затворим страницата, още малко ще поиграем, ще пеем и ще се състезаваме. А през септември, заедно с учителите в училище,
и продължите тази вълшебна приказка. А сега, както госпожата ви каза, ще играем и ще се забавляваме. До тук имате емблеми – сини и червени, което какво означава? Че имаме два отбора. Отбора на сините и отбора на червените. Вие, червените, седнете там, сините седнете тук.